Как продължихте след първата ви любов? Здравейте! Както видяхте от заглавието, искам да чуя как продължихте след първата ви любов, раздяла. Преди около година отношенията ми с бившия ми приятел приключиха, но още около година се опитвахме да се оправим по интернет, понеже нямахме възможност да се видим. Преди около 2 месеца той изведнъж ми каза, че си има нова приятелка и честно казано не знам как да го приема. Рано или късно го очаквах, но предполагах, че ще може да изчака още 2-3 месеца, така че да можем да обсъдим всичко очи в очи. Аз нямам никакво желание на този етап да се занимавам с когото и да е било, но отново и отново се хващам как търся неговото внимание и някак си не мога да приема случилото се. Желая ми на двамата наистина всичко най-добро, но е тежко. Особено щом ти е било първа любов. Знам, че той не е човека, с когото искам да прекарам живота си, но е доста трудно, имайки предвид, че всичко се разви толкова бързо, че живяхме и заедно над половин година. Независимо от моята ситуация, бих искала да чуя как продължихте напред, защото аз имам чувството, че съм в някаква дупка, от която все по-трудно мога да излезна с всеки изминал ден. Губя себе си, губя мотивация и желанието за каквото и да е било, а животът и бъдещето ми зависят само от мен самата. Благодаря предварително за отговорите. Ж. 20.